311 стихотворение Емил Борисов. Смело решение. С усмивка на уста преди мъничко реших да пиша весели неща във всеки следващ стих. За приятелите скъпи аз ще пиша с любов, за всички тях настъпи хумор истински суров. На Пенка. Моята съпруга Галя има хубави колежки. Една от тях ме сваля с думи страстни тежки. Тя се казва Пена и няма да го крия. Тя за мене е родена и стъпяваме с ракия. На Васил Брачеда. Днес Васил Брачеда празнува своя ден. Пак в шишето гледа под ракията пленен. Пак ще се почерпи здраво, ще псува всичките наред. Ха, Брачета, здраве, шишето целуни напред. Ицо Крадеца. Имам аз кувшия, който много го мързи, но за шише ракия последните пари брои. Най-обича да краде, всеки ден по нещо мъкне, не може да се пребере, ако нещо не отмъкне. Нов треньор. Тройчо пак се върна да оправи ЦСК, че отбора му посърна в началото на пролета. Той навярно ще успее да ги вдигне на крака, но много почте лее стоманения ЦСК. После Тройчо ще си иде и ще дойде друг треньор, никой края му не види на червения отбор. Птичи Аксис. Пролет моя, бяла пролет, ха, добре дошла у нас, гледам птичия полет и не спирам да се питам аз. Както и нашите депутати не са сложили запор на тия весели пернати, полетели в нашия простор. Летят на волете и цапат ни се гистогис, трябва като две и две да ги обложат с аксис. Честит празник! Днес е твоя светъл ден, празнувай с усмивка ти, че който днеска е роден, ще сбъдне своите мечти. Желая ти да бъдеш здрава, да бъдеш весела за дълго ти, дълголетие и много слава, вкусите хиляди звезди. На този хубав светъл ден, макар че съм далече мила, дигни на здравица за мен и ме обичай с двойна сила. Проблем на пролет. Тая зима беше мека, икономисахме дърва и тъй полека-лека посрещнахме и пролета. По край дървета и цветя цъфнахме и ние, но тая чудна красота проблеми много крие. Пак ще виеме опашки пред гишета разни, ще се пъчим юнашки с джубове празни. Баба Марта си замина, баба Марта се нацупи, че времето й свърши бърже, от битака рокля купи и коланче да я върже. Зер през тези дни сякаш беше на диета, като от теса да върви и по пътя бавно крета. Но що ми излезе на открито, срещна своя брат Април и попита го сърдито, защо така е подранил. А той с усмивка и показа, пътя прашен през полето, но тя отново пак го сряза и се хвана за сърцето. Искам още малко време да развея дългите поли, сядай да се разбереме, но Април и кресна да върви. Април е тука, с бяла риза и калпак, с усмивка на лицето, Април пристигна пак и затопли ми сърцето. Знам през тези дни, докато Април царува, хумора добре върви и майтапи ще се чуват. Всеки може да излъже, те когато свари днеска, терекия да му върже, та да го раздруса треска. Страсти. Вута среща Пена и към къщи я повлече, там свали и сутиена и набързо я съблече. Тогава Пена полудя, що му стана гола, кръвта и страшно закипя и на Вуте се примоли. Давай, Вуте, давай, братко, действай като ураган, любовта е нещо сладко, аз от мъничка го знам. И Вуте я подхвана, както той си знае, и с него нещо стана, кръвта му почна да играе. Колко време продължиха, само те си знаят,
но доволни от греха, че пак ще си играят. На семейство Георгиеви, това семейство е добро и разбират те от смях и за напред дано се събираме с тях. Нетка има отрано две образования висши, а Пламен остана само посредно да въздиша. Как се радвам, че ви има, че сте винаги до нас, пролет, лято, есен, зима, заповядайте у нас, ама винаги носете ракия, вино и суджук, пари и време не жалете, с Галя ще ви срещнем тук. Рожден ден, и таз година нетка отново ни покани, не да ни покаже плетка, а да дигне пълни кани. Повод имаше жената, весел смях се чува, докато човек е на земята, нека с близки да празнува. И Анетка заслужава да празнува всеки път, Господ сили да й дава и краката й да я държат. Пламен пак ще й помага, както прави до сега, той от труд не бяга, камо ли пък от жена. Мнение, камата пак се провали, той е като пиле в кълчища, не може отбор да подреди и не става вече за нищо. Що не вземе да си иде, да остави тоя занаят, от носа си по-далеч не види, смее му се целия свят. Истина, колко много веселба крие месеца април, стари, млади и деца с усмивки е дарил. Всеки гледа да направи с някого майтап, скъп спомен да остави на приятеля си драг. Пиян Геле, Геле с нощи си забрави в кръчмата каскета, два пъти бакшиш остави все от едрите каймета. Беше се напил горкия, чак до козирката, с оная лютата ракия, дето слиза в краката. Как е стигнал у дома, само той си знае, но от вчера вечерта до да постоянно лае. Отново у дома. Търкините долетяха пак в старите гнезда и този път успяха да се завърнат у дома. Как така намират отново своето гнездо, изморени в него спират на познатото дърво. Странна любов. Едно момче се влюби в едно момиче до уши, по него ум изгуби и всичко май кажи речи. Момичето красиво беше и имаше акъл на място. Това момче привлече, остави го на място. Но момчето се усети, бързо стъпи на крака, момичето така оплете, че то в чудо се видя. Не мина много време и те се разделиха, абе на кое му дреме, за той що написах. Неуспешен план, Тема и Дуда решиха да се направят шега, набързо план скроиха с голяма и тлъста лъжа. Като дойдат мъжете да пият люта ракия, Тема и Дуда двете на умряло ще ли да вият. Мъжете ще скочат тогава, оплашени ще ли да питат, каква е тая врява, а те от смях ще залитат. Седнали на малка маса, мъжете пият ракия, а от няколко часа гърла берат овия. Първооприлска жълтица, за да мина шегата, Дуда хвана петела, бързо му пъсна главата и го залязва на врела. Ускуба го с лекота и свари от него чорбица, но се направи стена шега, че в него открила жълтица. Тогава пена се върза и я хада за коли петела, но се усети бързо, че решение грешно е взела. Вечерта се сбраха на сладка чорбица и дълго се смяха на тая априлска жълтица. Априлска мечта, много смях донесе тоя месец на лъжата и настроение внесе на хората в сърцата. Страната ни потъна цяла, в закачки смях шеги и таз пролет бяла по бяла от всякога блести. Ех да можеше така да бъде цялата година, неволите ни на шега щяха весело да минат. Котешка любов, отмина времето сурово и слънцето препича, като тараците отново
Хората весело скриле, майрата му тихо каза и отиде да каве. Двобой, две великденски яйца обещаха тези дни, започват истинска борба, да видим кой ще победи. Едното гордо се изправи и се топтува в гърдите, странен жест направи и си зачерви страните. Другото път посиня и юмрут се стисна здраво, напред с челото полетя, под каквото ще настава. Тряс и битката приключи. Сега оперени лежат, не разбраха, що се случи. Първо тях ще изядат. Великденски матч. Две деца се борят с великденски яйца, така решават спора между Левски и ЦСКА. Всеки взел в ръка своето яйце любимо и започна истинска борба в червено и в синьо. Колко време продължи този матч не зная, но в панерчето, уви, нямаше борец на края. Всичките играчи бяха с изпочупени чела и децата не разбраха как бе станало това. Мнение. Какво става с червените? Пак загубиха горките. Вода ли им тече във вените или им свършиха парите? Метал пристигна тука, довел половината руда, да видят как се пука една отколешна мечта. Щом тройче е начало, отбора няма да върви. Той го казвам смело и неща от вас пари. Нека да се мъчат, че са били по-добри. Много има да се мъчат, то не става с мечти. Ех да можех някак аз да върна времето назад, бих извикал с ясен глас, колко хубаво е да си млад. Бих си хванал с лекота, русо хубаво момиче, омръзна ли ми, ей така, започвам друга да обичам. Ех да можех някак аз да върна младите години, бих показал ви тогас, как се любят монахини, ама няма как да стане. Вече много побелях, затова при Галя ще остана, това отдавна го разбрах. Истина е. И това месец си отива, оставил видима следа, как една жена красива продава пролетни цветя. Април е месец на цветята, на ново слънце и любов. През него и земята започва своя си казав. През него всичко живо се ражда с нова си. Питомно и диво, все на секс избива. Нека всички се плодят, и малки, и големи, какво ли има да делят, те са даже без проблеми. В парка. Седях на пейката в парка и почупвах с бастуна, когато някаква шишарка по главата ми целуна. Погледнах миг нагоре, кой ли ме оцели, но зад мене чух да спорят две момичета дебели. Едната викаше сърдита, той обича само мене, а другата не спря да рита и да вика, ще ме вземе. А шишарките летяха край мене като птици, но до края не успяха да ме чукнат тия хубавици. Летящото писмо. Едно момче направи самолетче от картон и послание отправи към съседния балкон. Там момиче русокосо беше седнало само, то погледна някак косо на летящото писмо. Седне го разгъна бавно и прочете двата реда, избърмори много важно и изчезна без да се огледа. Но отново се показа с леко пламнали страни, на момчето нещо каза и с целувка го дари. Разправи я. В клоните на цъфтало дърво две върбчета лудо спорят. Интересно ми е за какво можете да си говорят. Слушам тяхната кавга, ама че са смешни. Толкова злоба се изля, вместо да запеят песни. И сред тая луда врява на юнаците пернати не разбраха как тогава котката хабер и прати. Сега лежат спокойни върху ростната трава, забравили полето бойно и лютата безмилостна кавга. Паша ли бар? Звъдица в ръка поех, към нашата селска пара, котле за хранка взех, за привамка разкорък.
бунара. Хвърлих всичкото кюспе и въдицата метнах смело. Вече слънцето зайде и в мрак потъна моето село. А аз седях унесен. Майче, няма риба тука. Когато чух позната песен, звънчето чух да чука. Дръпнах и полека-лека, бакарата смело завъртях и на лунната пътека нещо тумбесто съзрях. На въдицата ми висеше някакво парче от губа, но за този случай вече няма да обеля дуба. Смях в парка. Вчера в градската градина бяхме с моето внуче и край нас случайно мина една леличка с куче. Бавно лялката вървеше и говореше високо, за ухото се държеше и се усмихваше широко. Моето внуче се очуди, лялката не е сама, нали? Но видяхме много луди да говорят сам сами. С моето внуче се посмяхме на всички тия хора, а когато вкъщи се прибрахме, чухме баба му да си говори. До къде ли ще стигнеме? Народа много полудя по тия нови телефони, вече даже за игра ги ползват милиони. Ето от блока децата вчера играят на дама и ритат по земята телефона на нечия мама. Гледам на съседа децата, още не могат да пишат, но и те с телефони в ръката по нечия болка въздишат. А ние с моята баба говорим от време на време по някаква наша програма, по-малко пари да дадеме. VIP Brother 2. В къщата на Brother вече има само VIP персони и живота там потече, сякаш някой го подгони. Не минава и минута, без да чуеш простотия, всеки някого напута в телевизионната помия. Ники Кънчев е добре, не обича да се меси, но смее от сърце на получените SMS-и. Кой от тях ще вземе този път големите пари? На мене ми не дреме, по дяволите да върви. Гаджета. Мишо е на баба детето, още ходи на градина, но гадже има момчето, красивата руса Калина. Даже ги има двама на цветна снимка в албума. Калина е моя отмяна, тъй Мишовата майка дуба. А Калина даже не знае, че Мишо е хлътнал по нея, с Петърчо само играе и друг да погледне не смее. А Петърчо вчера ми рече, че е хвърлял око на Дарина. Леле, обърках се вече, какво става в тая градина. Народна песен. Черно конче препуска из поле равно широко, из ноздри пара изпуска, изкача ли скача високо. На него майко седеше, коча Диво Авджия, мома Калина държеше, щерка на Генчо Хачия. Диво я грабна веднага, щом свърши хорото, с бърза коня избяга да не яде дървото. Кога в село пристигна, цяло се село събра, Диво и кърпа повдигна и като гръмнат замря. Пред него кротко стоеше, вместо Калина Гергана, смачкано цвете държеше и тя булка му стана. Плана на Димо. Изминаха 5 години от оня паметен ден, когато всички роднини видяха Димо сгоден. Гергана излезе на вита и мине не мине година, в корема и почва да рита поредната мъжка гадина. Веднъж роди близнаци, до сущ на Димо приличат, само дето нямат мустаци, но пък конете обичат. Кионал назад каскета, Димо черпе с ракия, още 5 момчета и спирам тая кошия. Гергана плахо попита, хайде до тука да спреме, но някой започна да рита и тя се омете без време. GSM. И аз си купих GSM с камера, модерен. Всеки Божи ден звъня на приятел верен. Имам много номера на близки и познати, мога да им позвъня или пък SMS да пратя. Гледам хубави картинки, вкарани от интернет, много голи снимки на момичета без чет. Тъй минават дните с моя цветен GSM, но ми свършиха парите и окъсах я съвсем. Сега го нося в джоба, е тъй за парлама, та нали съм от народа, нямам пукната пара.
подаръкът. И баба стара се научи да борави с пистолет, като подарък го получи от любимия си зет. Мине, не мине час, баба стара гръмне и не мигваме у нас, дорде навън не съмне. Тогава тая от качалка своя пистолет прибира и селото поре за малко е оставено на мира. Горкия зет на баба стана и той в чудо се видя. Стана тя каквато стана, да си дойде не посмя. Зер старицата на вита може зле да го попари, то уловото не пита в какво ще се удари. Упорите, никой не успя до днес пламен да навие, че е в негов интерес, че се ем да се здобие. Като каза не и не, сякаш клон отсече. Шофьор нещо да не ще, това не го разбирам вече. Но той е много упорит и няма да приеме. По-скоро е на вид ракийка да си вземе. Жена му вече спря, за GCM да му говори, най-после проумя, че не може да се спори. Май така е по-добре, може и да има право, що ме казал, че не ще, да се чупнеме за здраве. Съдба. Ех, каква съдба. Пенсията остана ниска и само бобена чурба в купата се блиска. И ако някой ме попита, сега си по-добре, веднага ще го сритам, вие знаете къде. Бил съм влязъл в Европа, питам ви какво от той. Прав излезе в утешопа, пак ще се въртим на онуй. Много евро ще ли да ни пратят от Съюза, а тук картофите ще белим и ще варим кукуруза. Такава е нашата съдба. Няма нивга управия. Едно остана ни сега да псуваме наред уния. Нашите депутати, след като избереме нашите евродепутати, голям смях ще береме и много ще си патим. Сред всичките задачи най-важна е една – да се научат значи да не гласуват с чужди имена. На тях ще легне мисълта на първото си европарти да научат колегите си от сега да гласуват с чужди карти. Трябва нещо да дадеме на ония в парламента, да ги научиме о време как се действа на момента. Не знам, но ми се струва, ще падне смех голям да видя как един гласува с десетина карти сам. Издънка. Тишовица влезе в къщата позната и набързо излезе като непозната. Рейтинга изскочи и заспа на нула. Тежко е да скочиш от висока кула. Този път се провали, госпожо, от горещо и за тебе тези дни България научи нещо. С колко женени мъже ти си била под юргана, ако Тишо разбере, мамата ти е разкатана. Той навярно ще научи колко скромна си била, твоя бой и старо куче не е яло досега. Мераклия, ей момиче черноуко, имам ти голям мерак, в декотето ти дълбоко искам да проникна пак. Там като страхливо пиле, кротко ще се кушна, в твоето майно пиле ще лежа послушно. Знам, че няма да ме спреш и ще се зарадваш много. На мене всичко ще дадеш, нищо, че ме гледаш строго. Дай ръка и нека ние легнеме в това сенце, в твоето деколте се крие най-любящото сърце. Хей, момиче черноуко, имам ти голям мерак, не дей да фъркаш на високо, лесно ще ми паднеш пак. Късметлия, утре ще се скрия зад голямата чешма, и водата ще напия на най-красивата мома. Ето ги момите идат с бели менци за вода, тука с либе да се видят и да дръпнат по една. Всичките цигари пушат, но се крият до една, вече никого не слушат, пусти нови времена. Ея, моята стана, както винаги отпред, току пред мен застана, готова сякаш за портрет. Щом менците напълни стана, скочих като гладен лъв и на първата поляна
разбрах, че съм и пръв. Педалите. Какво да кажат педалите, като ги въртите бясно, като не ги жалите и ги слагате на тясно? По цял ден ги натискате, а те само си мълчат. Какво от тях ще искате, да те са винаги на път? Те даже нямат право на никакво внимание, камо ли да чуят браво за своето старание. С други думи, педалите са родени за това да ги въртят и хамалите и малките деца. Баба Гана певица, рано стана баба и зафана да се готви, червило и помада за до вечера приготви. Косите сетне боедиса, ногтите са мала кира, веждите с молив изписа и обърна цяла бира. А от куфарите стари извади рокля и елече, златен нанес от пендари и май готова беше вече. И тъй докарана за смяна, в салона баба се яви, смело микрофона фана и тъжна песен се изви. Пълна тишина настана, всички слушат песента, пустата му баба Гана, погледите им събра. С един куршум два заека. Времето се развали, задуха вятър силен, после почнал да вали, дъжд като порой обилен. Ето, че дъждът престана, вятърът съвсем утихна и нашата баба стана, доволна се усмихна. Взе вълна и вретено и за да не кладе, понеже бе студено, в кувшиите отиде да преде. Там голям късмет извади, уния стягаха обяда и баба стана се наяде, тъй както се полага. По вечеря се прибра и се мушна под юргана, като къпана заспа, нашата баба стана. Край на първа писта.